Добър вечер, уважаеми дами и господа. Аз съм Димитър Байрактаров. Вие гледате телевизия Скат и предаването от Упор. Както знаете, всяка неделя, точно 20 часа, идва времето, когато трябва да си кажем нещата честно, откровенно, без притеснения, без задръжки, от Упор. Естествено, и тази вечер ще има за какво да говорим, какво да коментираме. И най-важното, дано да успеем пък да ви накараме и да се замислите. Защото все по-често стигам до този простичък извод, че всъщност като че ли гражданското общество е по-лесно да крещи, да вика, да критикува, но не и някакси да предприеме едно действие, а това е действието да се замисли. Всъщност, какви са причините? Защо се е стигнало до тук? Кои са виновниците? И така, в тази посока през изминалата седмица на парламента се наложи да гласува заем от 1 млрд. 200 млн. лв, който да бъде предоставен на Националната електрическа компания за заплащане на руската страна следствие на осъдителното решение от арбитражния съд. Нека да видим видеоматериал по този въпрос. Дълги дебати и взаимни обвинения съпътстваха одобряването на отпускане на заем за Националната електрическа компания за погасяване на задълженията към Атомстройекспорт, след като страната ни бе осъдена от Международния арбитражен съд да заплати над 600 милиона евро за поръчаните ядрени реактори. Интереса на България, час по-скоро да го плащаме това задължение, защото сме осъдени, няма спасение. Ако не го платим, ще се обяви несъстоятелност на НЕК, фалира държавната енергетика и стоите гледай какво става с цените тогава. Така че тук нямаме никакъв избор, трябва да се платят тези пари, да се вземат реакторите и съответно да се мисли за изграждането на седми реактор на АЕЦ Козлодуй, а не на Белене, което е най-голямата глупост и което няма никаква перспектива. Ако страната ни не плати реакторите, непосилните лихви ще се сипят българската енергийна система, предупреди министър Теменушка Петкова. Рискуваме в един момент тези лихви да станат, да добият застрашителен размер. Съществува риск, ако ние не изпълним решението на международният арбитраж, Атомстройекспорт да иска обявяването на НЕК в несъстоятелност. Това, уважаеми дами и господа, ще бъде изключително критична ситуация за българската енергетика. Големите виновници сега България да е принудена да тегли нов заем не си замълчаха в пленарната зала. Според депутатите от БСП, правителството на ГЕРБ е провалило проекта АЕЦ Белене. Всички здравомислещи обаче отчетоха, че той е абсолютно ненужен и нерентабилен. Решението на арбитража не е породено от стартирането на проекта, както се опитват да ни убедят. Решението на арбитража е продиктувано от неговото непрофесионално спиране. И тогава ни обясняваха как няма да има проблеми, как ще напляскаме руснаците. Дали не е редно закона да му променим наименованието и той да се казва закон за изплащане от българския народ на поредните държавни дългове, натрупани от БСП. Всеки ден забавене на плащането носи загуби на България от порядъка на 350 000 лева. 350 000 лева. Не е редно да влизаме в този спор, чии са греховете, кога е направена голямата грешка, когато някой е поръчал реактори за производство на електроенергия, от която България и съседите и нямат никаква нужда нито към тогавашния момент, нито към сегашния момент. НЕК ще получи възмезден заем от държавата, за който няма да се дължат лихви и обезпечения. Тези средства ще бъдат възстановени в бюджета, след като бъдат придобити самите реактори като актив. И така, 1 милиард и 200 милиона лева. Кой крив, кой прав? Един Господ само може да каже, но според мене поне 5-6 правителства носят своята вина и отговорност. Някак си странно ми звучаха изказванията на един от депутатите за непрофесионално спиране. Ма какво непрофесионално и професионално спиране при предварително начертан път за катастрофа с този проект? Проект, с който бяхме ограбени за пореден път с 1 милиард и 200 милиона лева. Дай Боже да успеем да използваме поне тези реактори
по предназначение, наистина да можем да изкараме полза от тях, защото това е просто нямам думи в една перспектива, но така или иначе тези, които са участвали в цялата тази схема по сключване на споразумение, плащане и така нататък, много добре са знаели, че рано или късно този ден ще дойде, както и дойде, арбитражният съд ни осъди, неговото решение е окончателно, не подлежи на обжалване и това го знаят всички, които знаят, че България е ратифицирала тези споразумения, свързани с решенията на арбитражните съдилища. И оттам нататък единственото нещо е да си платим сметката. В противен случай, всеки ден 167 000 евро изпразват джобовете на българските данъкоплаци. Простичко казано, по 13 000 и 500 лева приблизително на час. Тези, които искаха това нещо да се забавя, всъщност искаха всеки ден по 167 000 евро или приблизително по 324 000 лева на денонощие да излизат от джобовете на българските данъкоплаци. Ето това е простата истина. Затова в този случай единственото правилно решение е да платиме тези пари, което специално на мен никак не ми се искаше и не ми се харесваше при толкова усилия за повишаване на събираемостта, за създаване на излишъци в бюджета, вместо да отидат тези пари за други много-много по-важни неща, трябваше да ги дадеме. Но, както се казва, за тези зулуми вина носят и леви, и десни. И подкрепящите ги от ДПС, защото те винаги са играели тази роля на балансьори. Тази вечер ще разгледаме една изключително важна тема, тема, която би трябвало да ни накара всички ние да се замислим и всъщност да преценим къде се намираме ние в нашето населено място, какво правиме, какви граждани сме, активни, пасивни, имаме ли своята гражданска позиция, отстояваме ли, заявяваме или просто сме едни така невзрачни свидетели на всичко, което се случва с нас, а вечер на салата и на ракия на масата произнасяме поредната порция благозвучни български нецензурни думи и на следващия ден продължаваме по същия начин. Темата е независимост в малките населени места. Да, ама друг път. Гости тази вечер в предаването са господин Светозар Съев, един от активните граждани, участва и като гражданин в много от парламентарните комисии, дебати, и господин Сашо Боев, който така е вече добре познат на широката публика на телевизия СКАТ, общински съветник от Национален фронт за спасение на България в община Нова Загора. Добър вечер, господа. Добър вечер. И така, нека все пак да направим малък коментар относно заема с АЕЦ Белене, защото в обществото се въртат какви ли не приказки и какви ли не заблуди, но никой не се напъва да прочете всъщност за какво иде реч. Аз си направих труда през социалните мрежи да разпространя всички официални документи, които са постъпили в парламента. Но все пак вашето мнение като граждани и данъкоплатци в тази държава. И аз най-вече като бивш банкер, след като има осъдително решение, в случая колкото по-бързо се изпълни, толкова по-добре, тъй като самите ваши изчисления говоря, че по 324 000 лева на денонощие Република България или по-точно нейните граждани следва да заплатят. Като лихви. Като лихви. Само като лихви по главницата. Така че за мен колкото по-бързо бъде върнат или изпълнено това съдебно решение на арбитражния съд, толкова по-малко лихви ще платим всички ние. Така че аз адмирирам това, което каза господин Симеонов и вие, което казахте, че тук време за умуване просто няма.
съдебните решения са за това да се изпълняват, тъй като вие казахте, че това е окончателно съдебно решение на арбитражния съд. Господин Съев, вашето... Аз мисля, че колегата е напълно прав. Ние няма какво да дискутираме, има осъдително решение. Парите трябва да се платят. Сега, тук е обаче другия въпрос, който трябва да се погледне. Това, че в последните години, дори може да кажа десетилетия, в България политическите сили, независимо дали са леви или десни, дали е БСП, ГЕРБ, СДС и така нататък, те провеждат една, как да го кажа, антинационална политика. Една политика, която е продиктувана от чужди политически, икономически и всякакви други интереси, но в никакъв случай политика, която защитава българския национален интерес. И това е един показателен пример. Вижда се, че в резултат на тази политика, по вина както на едните, така и на другите, значи аз не мога да разкоря дали вината е на ГЕРБ или на БСП, мисля, че и двете, независимо, че господин Ерменков тук каза, абсолютно всички участвали в политиката, имат вина за това. И това е точно в резултат на това, че не се провежда една целенасочена национална политика, която да защитава националния интерес, а ние отиваме в било в Брюксел, било в Москва, било в Вашингтон, там ни съветват какво трябва да направим, ние се съгласяваме и го правиме. Правиме го срещу интересите на България, срещу интересите на българския народ. И аз не случайно много пъти съм казвал, че ние сме една колониална страна, в която има колониална администрация, която изпълнява указанията на колонизаторите. В случая колонизаторите не разбирате някаква определена държава. Тук става въпрос за икономическа колонизация, за икономически интереси и така нататък. И в по-малка степен политически. И това е. Просто... Така смятате вие. Но в крайна сметка пък и двамата сте на едно мнение, въпреки че реално нито се познавате, за първи път се виждате тази вечер. Буквално 5 не, минути този преди дълг, предаването. Ако не бъде изплатен бързо и своевременно, той ще доведе до себе си до нарастване драстично и до още по-голяма тежест върху бюджета, съответно върху икономиката на цялата държава. Само да ви кажа, че има и още една много сериозна опасност, която най-различни спекуланти, и то политически спекуланти, които едва ли не тръбят през социални мрежи, интервюта дават, че този дълг не трябва да се плаща. Всъщност има една много по-голяма опасност, която същите тези спекуланти, някои от тях и народни представители, дори не се напъват да я обяснят на хората. Има опасност при забавяне на плащането, т.е. изпълнение на решението, не само, че пак ще си платим с лихвите, но вече няма да получим и реактор на среща. Т.е. производителя на този реактор има право да си го продаде и изобщо ние само да платим и да си стиснем палците, както се казва. Тъй, че правилното решение е да се плаща, за да не обявят и в несъстоятелност Националната електрическа компания, която пък ще направо ще бъде вече сериозна катастрофа. Тогава не ми се говори какво чудо ще настане. И така, независимост малките населени места. Има ли независимост, тъй като вие, господин Съев, казахте, че ние сме една колониална държава, но само преди 3 дена ние чествахме 108 години от независимостта на България. 108 години. Един акт, който може би много малко хора осъзнават, че той има изключително сериозно политическо значение на първо място, защото това означава, че държавата България преди 108 години е започнала да бъде признавана като такава държава. Иначе тя била все още като една васална притурка на Османската империя. Въпреки, че формално след подписването на Сан-Стефанския мирен договор ние сме се освободили, но пък не сме били независими. Днес изместваме обаче въпроса в малките населени места. Има ли независимост там, според вас? Ситуацията в малките населени места е много особена. Знаете ли, аз понеже често посещавам такива малки селца, градчета и разговарям с хора, там цари един местен феодализъм. Има едно срастване на местната власт с, няма да кажа с престъпността, но с местния бизнес. Там се гонят изключително икономически интереси. И в общия случай по някой път дори и политическите различия, БСП, ГЕРБ и така нататък няма съществено значение. Аз мога да ви дам например, с изборите в Несебър, където там има няколко така фракции в местния парламент. Там партии май няма. Там нито БСП има в местния парламент хора, нито има ГЕРБ, или по-скоро ГЕРБ прави опити чрез примерно един местен бизнесмен
господин Александров да имах представителство в мерния. Той е известен такъв. Александров. Имаше първо една друга партия, тя се казваше партия Море. Море се слява в ГЕРБ. Опита се ГЕРБ чрез Чавдар Александров и хората, които стоят около него, да вземе мандати там в... Това не се получи. От другата страна стоят естествено братя Диневи. Освен това има една друга група бизнесмени, които също имат... Тоест там политиката, така да се каже, и местната власт е подчинена на чисто корпоративни интереси. Местни регионални интереси. В същото време би следвало да кажем пък, че община Несебър е една от най-богатите общини в България. Това е и причината за този огромен корпоративен интерес към местната власт, тъй като естествено в местния парламент се разпределя един огромен бюджет, средства за модернизация, за инфраструктура и така нататък. И тук е въпросът, че в крайна сметка тези въпроси, кой ще вземе договорите за изграждане на инфраструктурна модернизация и така нататък, се решават в местния парламент. И поради тази причина... И хората там независими ли са? Дадохте пример с община Несебър, според вас. Не. Въобще не сте независими. Аз мога да дам и други примери с други общини на морето. Значи аз съм ходил и в Царево, и в Приморско. Просто естеството на дейността ми на морето. Аз съм в една спортна федерация, която се занимава с ветроходство. И поради тази причина... Не ходя да ви забърна да осъществявате дейността. И поради тази причина познавам една голяма част от кметовете там на общините, за местни кметове. Организираме състезания национални, международни и така нататък. И покрай всичко това наблюдаваме ситуацията в малките... Аз ги познавам почти всичките. Те в общинини почти от 10 години си са едни и същи. Кой знае какво напъване за кметовете по Южното Черноморие, особено човек не би трябвало да има по отношение на тяхното присъствие. Аз съм правил опити да водя разговори с така по-зрели, по-активни хора от тези региони, от малките населени места, за евентуално създаване на някакви нови структури, нещо, което да е извън схемата на властта, имам предвид БСП, ГЕРБ и ДПС. И те изключително са оплашени и не са склонни, независимо от това, че не виждат алтернатива нито в една от тези политически сили. Те не са склонни към промяна на статуквото, защото нещата там толкова много са се страснали, че се е получила една такава зависимост и един баланс на силите. Тоест има бизнесмен, който подкрепя БСП, но него гербаджиите не го закачат, защото когато дойде пък БСП на власт, не закача бизнесмените. Които и най-вероятно същия бизнесмен пък започва да подкрепя ГЕРБ или друга там, доминираща политическа сила. По-скоро всички бизнесмени се гледат да са в добри отношения с местната власт, взаимно да се сътрудничат, така че да... И в крайна сметка най-големият тартур по Южното Черноморие е ДПС. И с завладяни, и с уникални, така да се каже, сараи на един от соколите на ДПС. И да не ги обяснявам, защото сме давали с хиляди така репортажи, но има нещо друго, което е интересно все пак, ако се спреме на примера за Южното Черноморие. Всъщност там единствения поминък, знаете, че това е туризма. Там в общи линии ден, година храни. И може би е напълно нормално хората да не са много-много придирчиви, така да се каже, защото и този ден, който храни цялата година, може да стане нож, ако се обаждаш много-много. Това е същественият проблем. Това е проблем на българската икономика, както в цялата държава, така и по регионите. Защото, за съжаление, в момента е единственият успешен бизнес. Това е поради естеството на икономическата политика, която се провежда в България. Просто макроикономическата рамка, в която сме поставени, не позволява да съществува нормален бизнес. И хората печелят предимно от европроекти, от държавни поръчки, от общински поръчки и така нататък. Силната зависимост на бизнеса от тези поръчки прави това така, че бизнеса да бъде, да се сервилничи с властта и да бъде подчинен и зависим на властта. Значи, ако имаше нормален бизнес в България, ако хората можеха да правят нормално пари, да се развива нормално икономиката, тогава щеше да има бизнесмени, които не са свързани с държавните и обществени поръчки, респективно с политическите партии, които са на власт в тези поръчки, и те биха могли вече да противодействат на тази цялата система, корупционна и така нататък. Но в момента, в тази ситуация в България, когато всички, по-голямата част от бизнеса е зависим от партиите, няма как просто ние да очакваме, че той ще реагира по различен начин. А защо решихте, че бизнесът е зависим от партиите? Защото сега аз съм представител на
Национален фронт за спасение на България и на парламентарната група на Патриотичен фронт, но честно да ви призная, не мога да се сета някой бизнесмен да сме го поставили специално ние в някаква зависимост. По-скоро идват хора непрекъснато при нас за помощ, за законодателни промени. Съвсем наскоро приключихме една работна група в сферата на туризма към Министерството на туризма, на която аз бях така представител на Патриотичния фронт. И смея да ви така да се похваля, че въпреки, че там се сблъскват разнопосочни интереси, не може да си представите за какво става въпрос. Бизнес интереси, еколози, защита на държавната, така държавни и национални интерес, на обществени интерес. И в крайна сметка успяхме, когато се говори прагматично, по същество, на последната среща да изгладим всички разногласия и да се постигне едно пълно единодушие и съгласие за съответни законодателни промени в закона на туризма. Значи може. Но нека сега да се преместим малко от изток и от Черноморието, така навътре в страната. Господин Боев, вие сте общински съветник в малка община, община Нова Загора, която е на 140 км от българското Черно море и от тези общини, за които даваше пример господин Саев. Каква е ситуацията в тези общини? Ами, не е много по-различно от това, което е по Южно Черноморе, с тази разлика, че при нас доходът, който се изкарва от дребен и среден бизнес, ако го има в общината, е много нисък и не мога да се съглася с говоренето, че бизнесът е до някъде политически зависим или има интерес от политиката. Напротив, бизнесът се гледа само неговия интерес, а интереса на по-голяма част от този бизнес, който е в България, създаден от 89-та година до настоящия момент 26 години, особено говорим за едрия бизнес, той почти със всяка една партия на власт. Да, да, ма, ако погледнете официалната статистика, с която аз съвсем наскоро за пореден път така се запознавах и анализирах, над 90% от бизнеса в България е дребен и среден бизнес според българското законодателство. Над 90%, около 92%, ако трябва да бъда така почти максимално точен, цитирам по памет числата. Да, точно. Тоест, това е икономическия показател. Дребни и средния бизнес, да, всъщност е този, който изгражда гръбнака на българската икономика. И аз не бих казал, че той чак е толкова зависим от политически партии, но по-скоро бих се съгласил с господин Сърев, че той е зависим от икономическата среда, която би следвало да създадат политиците по места и на централно ниво в парламента. Точно това е, но именно правилата, които се определят от политиците, са залегнали в Закона за местно самоуправление и местната администрация. И най-вече поднормативния акт, правилника за работа на Общинския съвет и неговите комисии. Но за мен точно именно тук, образно е казано, най-големия проблем във всяка една общинска администрация, тъй като конкретно за нашия град, за нашата община, стигаме до там, че примерно в правилника за работа на Общинския съвет се получава така, че гражданите нямат право на пряк и непосредствен достъп до заседанията на Общинския съвет, а следва предварително да се записват и да бъдат одобрявани от председателя на Общинския съвет. Ето тук се къса нещо, една което според нишките. Мен е абсолютно, да, недопустимо и незаконосъобразно. Да, имаме и друг парадокс, където е, че миналата година на тържествено заседание по случай празника на града на община Нова Загора, дори народният представител от Патриотичния фронт, от нашия многомандатен избирателен район, господин Петър Петров, не беше допуснат на тържественото заседание. Ето, смятайте по какъв начин един обикновен гражданин. Сега тук трябва все пак да се намеса, защото аз разговарях с кмета на вашата община за този случай, доколкото той ме информира, ме увери, че е станала грешка и не е някакъв акт на неуважение към колегата Петър Петров. Просто се е получила някаква грешка. Как се е получила тази грешка, на мен и така не ми е ясно, поради простата причина, че дали е народен представител или не,
всеки български гражданин има право на достъп до съответната сесия на общински съвет, независимо дали даже е жител на тази община. Сега аз присъствах на една от вашите сесии, мене никой не ме е спрял, никой не ме е изгонил, даже така мога да благодаря сега, че специално беше обявено, че съм влезнал и аз влезнах на, така, по време на сесията, което, нали, не мога да го отрека, защото това са фактите. Но пък от друга страна имам наистина страшно много оплаквания от жители на вашата община, че въобще в общи линии никой не ги допуска до сесиите и те не знаят всъщност какво се случва на тези сесии, как се гласува, как се взимат решения. Но все пак, пък, когато има медия, се случват понякога и хубави неща. Преди така в началото на месец септември, вие пак участвахте тук, господин Боев, тогава посочихме един проблем. Нека сега да видим какво се е случило с този проблем. Колеги, нека да пуснем пето видео. След сигнала на Сашо Боев в началото на месеца СКАТ показа опасно изобретение от 2 болта и силов кабел под напрежение в кладенеца на помпената станция на село Асеновец, чийто двор бе разграден. След сигнала съоръжението е обезопасено. Ами първо искам да благодаря на инженер Рашев за своевременната намеса. Виждаме, че водният кладенец в село Асеновец е коренно променен. Оградата вече е доизградена. А и от управителя на Кона в Нова Загора, Иван Енев, видях, че вече системата на регулиране на нивото е подменена и същевременно за работещия водомайстор няма опасност да бъде ударен от ток с високо напрежение, за което благодаря и на двамата. Надявам се, че всички останали кладенци ще бъдат изградени и обезопасени по този начин. От ВИК са потегнали оградата и дори са варосали бетонните колове. Е, господин Боев, поне нещо хубаво се случва, но може би пък е един от проблемите в така хората се чувстват независими в малките населени места е липса на медии. И точно така е липсата на информация или зависимостта на медиите от местната власт. Конкретно, тъй като имаме едно радио, което е като юридическо лице ООД и където нашата община има 10%, но в интервютата на това местно радио по принцип хора от опозицията, конкретно аз за 9 години съм поканен само веднъж. И има само изказвания от общинска администрация и от народния представител. Вероятно, общинска администрация си плаща и издържа това радио. Казвам вероятно, защото нямам доказателства. И нормално, както се казва, този, който поръчва музиката, той да си, който плаща, да си поръчва и музиката. Да, но плащането става с парите на новозагорци, става с публични финанси. Това са подробности сега, не дейте така, моля ви се. Все пак хората там са независими, т.е. вероятно от тях нищо не зависи. Да. Защото колко от хората в Нова Загора, например, разбраха, че вие бяхте изгонен от едно заседание на Общинския съвет, отстоявайки някаква елементарна правда и истина и най-важното в изпълнение на вашите задължения като общински съветник. И естествено пък и съдът реши, че въобще не трябва да разглежда вашия случай в дело. Нека да покажем, колеги, седмо видео. Съдът остави без разглеждане жалбата на Сашо Боев за отстраняването му от заседанието на Общинския съвет, като един от мотивите е, че председателят на съвета не е административен орган, не издава административен акт, който да подлежи на съдебен контрол. Но точно именно в този правилник председателя на Общинския съвет, самият той го нарушава и второто, аз оспорвам начина както на водене на самия председател, така и начин на налагането ми на дисциплинарно наказание, тъй като всичко, което е изброено от уважаемата съдийка за непристойно поведение, за отправяне на неприлични жестове и фактически тя посочва всички нарушения, които са цитирани в член 47-и, видно е от протокола, който е представен от председателя на Общинския съвет, че аз такова поведение не съм имал.
Председателят на съда Владимир Първанов не коментира делото, а само по принцип. Както примерно в Народното събрание също председателстващия събранието, съответното заседание, може да предприеме действия по спазване на обществен ред, реда в залата. Или... Сашо Боев ще обжалва определението пред Върховния административен съд. Някак си ми е странно да разбера мотивите на това решение или то по-скоро определение на... Определение. На този административен съд, защото ако наистина така пише, че председателя на Общинския съвет не е административен орган, по тази също елементарна логика би следвало всички актове, издавани от пътни полицаи на пътя, да отпадат, защото самия полицай също не е административен орган, но той представлява административен орган, както в случая този административен орган, наречен Общински съвет на Община Нова Загора, се представлява от неговия председател. Точно. И някак си ми е трудно да го схвана и това нещо. И отделно, ако не сме административен орган... Всъщност, за какво бяхте изгонени вие от това заседание? Конкретно бях изгонен от това заседание, тъй като един член на политическа партия ГЕРБ, най-новият член на политическа партия ГЕРБ, господин Събестойчев, се оказа, че 20 години е ползвал 3 декара общинска собственост в неговия бетонов възел, за която не е дал нито един лев. Това и аз... твърдение, което правите в момента, подплатено ли е с някакви факти, доказателства? Разбира се. Защото все пак въпросният господин, на който споменавате името, го няма в момента. Тук е. Той не може да се защити. Точно. А ние не можем да знаем дали пък и вашите думи са истина. Но все пак като общински съветник ви питам, имате ли доказателства? Директно, аз точно заради това съм отстранен. Понеже направих питане към общинска администрация. Да, направих питане в моето изказване, направих питане към общинска администрация, тъй като виждаме, че тази приватизационна сделка е минала преди 20 години. И ги попитах за тези 20 години тяхния колега дали е дал един лев наем на община Нова Загора за тази земя, която той е ползвал. А колегите точно на база на този правилник, който за мен противоречи на закона за местно самоуправление и местната администрация, първо започнаха да ми дават определение какъв съм бил и що съм бил, че съм бил детектив. Крайна сметка, платено нещо, ли е? Не е ли платено? Второто нещо, което е. Не е платено, нито един лев не е платен. Ама и второто нещо, сега, по тази точка, по тази точка нямаше разискване, защото веднага беше направено процедурно предложение от колежка от ГЕРБ, председателка на комисията по общинска собственост, която направи процедурното предложение да спрем с разискванията и с изказванията и на мен дали ми дават повече думата, защото съм губял времето. Нема един човек, който ползва... Тоест, 20... защитата на обществения интерес, доколкото разбирам... Е нарушена. От вашите изказвания в момента, да? Изобщо не е се интересува. Тя не представлява абсолютно интерес за вашия общински съвет. Така нито да за нашия общински съвет, и го задам, нито за административен съд Сливен. Защото това, което казвате от 20 години, този господин, който аз вероятно не познавам, може би сме се срещали, като съм идвал по Нова Загора, преди 20 години партия ГЕРБ не е съществувала. Така е. И тук влизаме в хипотезата на господин Светозар Съев, че всъщност всичко е, така да се каже, ръководено от интереси. Няма партия, няма цвят. Важен е интересът и, цвета, и който е на власт, ние да сме към него. Ама вижте, вие забелязвате ли каква липса на професионализъм в колегите от ГЕРБ? Могли се да създадат една комисия временна анкетна, да ги сложат нещата там, да започнат ни безкрайни дебати, обсъждания и разследвания и проблема нямаше да излезе. И щеше да минат години, комисията щеше накрая да се произнесе, че има проблем, но проблема не е достатъчно изяснен и така нататък. И, нали, обикновено, когато искате една работа да не се свърши, трябва да създадете комисия за това и веднага. Обикновено има една друга, за огромно съжаление, много неприятна истина и тя е истината на колективната безотговорност. Да, общинските съвети представляват колективен орган, който за огромно на който не може да бъде търсен отговорност. Не носи действия, не носи отговорност за своите действия. И още по-тъжното нещо, уважаеми господин Съев и уважаеми господин Боев, е когато отворите този закон,
за местното самоуправление и местната администрация има един член, който казва, ако не ме лъже паметта, това е член 45, че решенията на общинските съвети се обжалват пред съответния административен съд. В тази посока е и член 120 алинея 2 от Конституцията на Република България, която по същия начин казва, че гражданите имат право, забележете, гражданите имат право да обжалват решенията на общинските съвети. Да, ама не. Защото оттам ще влезнете в едно много интересно решение на Конституционния съд за установяване на, така да се каже, това интересно понятие, заради което отвърлено и ваше наречено правен интерес. И този правен интерес се оказва, че е почти невъзможно да бъде доказан пред тези административни съдилища. И когато ние се опитахме в тази посока да промениме този член. И всички казваха да. И само трябваше една думичка да бъде добавена. Една думичка. Установено в закон. Както установено в член закона за местното самоуправление и местната администрация. За да могат хората наистина да се защитават. Да търсят поне истината пред съд. Въпреки, че някъде сме успявали. Нали? Okay. Вие знаете, не един и два пъти сме постигали успех точно във вашата община Нова Загора. Включително и някои хора трябваше и да имат морал да се бръкнат джоба и да платят от джоба си едни разноски. Не знам, направиха ли го между другото това нещо? Да, прави чест на община Нова Загора, че стриктно изпълнява решението на Сливенски административен съд и на Върховен административен съд за възстановяване на неправилно изчислените такси смети и връщане на сумите. Другият въпрос е, че то беше само частично изпълнено, тъй като не беше спазен поне за мен законовата форма. Трябваше наново да се разпечатат данъчните известия и да се изпратят на хората за дължимия данък. И в един момент хората останаха с впечатление, че ето виждате ли община Нова Загора си открила грешката и е поправила. Ама парите ни им върна. Да. Или поне да ги прехване от не, следващата данъчна година. Те започнаха да ги прехващат от следващата данъчна година. Да са го направили. Между другото, както знаете, минаха 2015 година местните избори. Те бяха тотално спечелени от най-голямата партия. И след това започна голямата изненада за хората с рязко увеличаване на местните данъци, на първо място данък сгради. В една не толкова голяма община и не толкова далече от Нова Загора, в община Сливен обаче, и там вече има хора, които са по-активни. Вероятно се броят на пръстите ми, на едната ръка тези хора, но така или иначе, нека да видим какво са направили тези хора през третия видеоматериал, колеги. Гражданите атакуват начина на приемането на решението на Общински съвет Сливен, който през декември вдигна двойно данък сгради по предложение на кмета Стефан Радев. Пред сградата на съда се бе събрала и група граждани на мълчалив протест. Администрацията не бе представила никакви писмени доказателства по делото. Аз си мисля, че всички в общината са разбрали грубите грешки, които са допуснали. И в момента играят на дребно, просто хитруват. Ето това е. Сбъркали са много и сега вместо да не харчат допълнително пари, те просто хитруват. Все пак това, което мога да кажа, че оспорването е допустимо, тъй като жалбоподателите имат правен интерес. С въведените изменения в наредбата за местните данъци се създават задължения за тях, така че те имат право да оспорват тази наредба. И на лице са известни процесуални нарушения, които ще бъдат констатирани в съдебно заседание. С определение съдът задължи кмета да представи всички налични писмени доказателства по процеса на внасенето, обсъждането и приемането на предложението за вдигане на данъците до следващото заседание на 27 септември от 10.30 часа. Тук се надявам да не излезе съда с някакво уникално определение, че и тук нямат правен интерес, защото така смея да твърда, господин Боев, че ние сме така пионери и създадохме
някаква съдебна практика в тази посока, обжалвайки такса смет, печелейки делото и има вече, така да се каже, съдебна практика, която е задължителна вече за съда. Това не означава, че той ще я изпълни. Не, аз искам да поздравя жителите на град Сливен. Една шепа, една част от тези жители, защото тази част от тези хора защитават интереса на всички живеещи в община Сливен. Но и дамата, която се изказа, мисля, че е наблюдаващия прокурор по делото, където е. Тъй като е новозагорка и визуално така я познавам, ако не се препознавам. И това, което каза тя, аз съм убеден, че ако има обективност и административния съд, гледам, че заседанието се води от председателя на административния съд, спазвайки съдебната практика, аз съм убеден, че уважаемия председател на административния съд ще бъде обективен да стигне до обективната истина и съм сигурен на 100%, че увеличението на местните данъци на жителите на град Сливен ще бъде отхвърляно, отменено, тъй като нарушенията при тях са още по-фрапиращи, отколкото в община Нова Загора. Така. Само, че преди всичко това има един по-интересен въпрос, който кореспондира с нашата тема. Независимост в малките населени места. Първо възниква въпроса. Всички тези граждани, които са пряко засегнати от драстичното увеличаване на данък сгради, не само в община Сливен, бих казал в почти 70% от общините. Вие видяхте ли да има един израз на недоволство от тези граждани? Защото, повярвайте ми, ако някой беше излезнал и им казваше: изберете ме за кмет, аз за благодарност ще ви увелича 2, 3, 5 пъти данъците, нали щеш да бъде избран? Между другото, сещам се за един единствен кандидат за кмет, който обясняваше и гарантираше намаляне на данъците. И това беше Славчо Атанасов като кандидат кмет за Пловдив. И за огромно съжаление, гражданите не го избраха. Вярно, там с 1000 и няколко гласа не достигна да се пребори за кметското място. Но той беше единствения кмет, кандидат кмет, който категорично обещаваше намаляне на данъците. И не беше избран. Беше избран неговия опонент, който пък вероятно увеличил данъците в Пловдив. Кажете, обяснете ми този феномен. И всъщност това не е ли една покорна зависимост, насъдена вероятно и като народопсихология? Бе, дай то, който е по-силен на момента, него да избираме. Ами, вие сте прав в своята констатация, но поне за мен, наблюдавайки всички процеси от времето на прехода, вече 27 години от 89-та година, ами, всеки божи ден хората губят една част от своите граждански права и е лошото, че те просто вече на никого не вярват. И аз за това и до някъде разбирам тяхната апатия. Едно към. Но другия въпрос е, че хората са достатъчно интелигентни и всеки много добре знае по какъв труден път трябва да мини, за да се защити гражданските права. Ето конкретно ние в Нова Загора година и половина водихме дела. И то само със собствени средства, докато срещу себе си имахме една общинска администрация, която има парадоксът свой. Е, че плаща със средствата на тези защита, на които вие точно се борите. Да, това е най-големия парадокс. Най-големия парадокс, където е. И аз се разбирам, хората единствено си го обясняваме с техния страх, примерно, в общини като нашата, пък и не само като нашата, тъй като виждаме, че навсякъде, почти в цяла България, има диктатура на управляваща политическа партия. Аз така ще го кажа. Навсякъде, всяко едно работно място, конкретно в община Нова Загора, от митачката до кмета, всичко се разпределя от общинска администрация, където е. За мен това е обидно, да делим хората и да казваме: да, ще има работа за теб, но ако си от ГЕРБ, където е. За мен е обидно, когато млада жена,
майка на две деца идва при мен и ми казва, аз отидах в едно държавно дружество, то е смесено и общинско, и е поискала да бъде инкасаторка. И се е казали ми, отиди при кмета на общината. Да, да, уважаеми господин Боев, аз сега ще се опитам да ви опровергая с факти. Откъде на къде трябва аз да съм съгласен в момента с вас? Вземам така ролята на опонент. Не за да има все пак някакво опониране. Слушаме, да. Вие казвате, нали, всичко е монополизирано от ГЕРБ, ама сега, извинявайте, от 2005 година ГЕРБ непрекъснато печелят изборите. Те са... 10 години те са хегемон. Тоест, да. Тоест, изборните резултати, според мен, ви опровергават напълно. Не, хората вярно. Си харесват тази управляваща политическа сила, избират си я, гласуват си. Нещо да кажете, господин Саев. Вие бяхте много деен участник, когато аз внесох законопроект за отмяната на член 417 от ГПК, който по скромни изчисления е съсипал живота на стотици хиляди българи. 350 хиляди български семейства, казвам. Български семейства. Вие да видяхте някаква съпротивителна сила от тези може би 7-800 хиляди души, да, когато се борихме. Аз до сега съм бил участник и съм... Но нека да започнем първо да се върнем на темата за данъците. Най-парадоксалното в управлението на България е, че последните години икономиката все повече се свива, хората все повече обедняват и едновременно с това има един такъв парадокс, че данъците се увеличават както на местно, така и на национално ниво. Вие виждате тук миналата година, т.е. миналия сезон, ГЕРБ въведоха там данък уикенд, данък, нали, 2-3 такива... Не, този данък уикенд, само да ви поправя, той не е въведен от ГЕРБ, за огромно съжаление е въведен от тройната коалиция. И не само, че са го въвели, ами са оставили една врата чиновниците да си го определят кой както му е кеф. Това е така, един вид форма на рекет, една форма да на рекет към да бизнеса. Не добре, няма да грекове, слагаме само ГЕРБ. Които са чужди. Само няма да слагаме ГЕРБ, но аз казвам, че има една целенасочена политика към системно увеличаване данъчната тежест върху българските граждани и върху българския бизнес. Едновременно с това се увеличава тежестата, енергийната тежест се увеличава се. Просто всячески на българския гражданин му се налагат все повече и повече разходи, които той трябва да покрива. Две години поне цената на електроенергията не е увеличавана. Не е увеличавана. Добре, благодарение, добре. Казвам категорично на патриотичния фронт. Едновременно в това бизнеса в България става все по-труден. Хората все по-трудно изкарват пари, печелят пари, работят. Нали, все по-трудно някой си намират работа. И това е една такава ситуация, която прилича като опит на геноцид върху собствения народ. Значи ние не се стараем да помогнем народа да излезе от това блато или от тази тиня, в която е затънал, а ние продължаваме да му налагаме допълнителни хомоти, да го дърпаме, да го натискаме в кълта, нали, да се дави и така нататък. В тази връзка и този член 417, за който вие говорите. Значи това е един член, който облагодетелства банките и ги поставя над гражданите и над закона. Но за какво става въпрос? Нещата са елементарни. Банката отива, казва, ти си ми длъжник, извинявайте, че се обръщам към вас, вада един документ, в който мога да напиша. Банката си вади едно извлечение от банкова сметка, в която може да сложи лихви, каквито тя си иска, неустойки, каквито тя си иска и така нататък. Това нещо няма никаква форма на контрол. Казва, ето, вие ми дължите 300 хиляди, отива, вече вади има изпълнителен лист, вади изпълнителен лист и започва събиране на това вземане. Вие нямате никаква правна схема, по която да спрете и да кажете, не ми продавайте апартамента, само да кажа, аз ще ги дължа тези пари. Вече има. Вече има. Да. Добре, това ще го дискутираме. Тъй като лично съм се постарал, поне през закона за ипотечните кредити, да, така се каже, да ги фанем за юздите, вярно, страшно трудно. Много малко хора са разбрали, че близо 3 месеца се води така битка на тихия фронт. Но в крайна сметка успяхме. Тук искам това да благодаря на Десислава Филипова, на колегата Християн Митев, с които така заедно я водихме тази битка. Така че поне през този закон за първи път успяхме да озаптиме банките. Аз знам за десетки случаи, в които, включително един мой приятел, една българска банка, която няма да я споменавам, му е откраднала бизнеса. Да се... му е откраднала бизнеса и след това, за да му върне бизнеса, му е наложила санкция от няколко милиона лева.
Нали, това нещо го има описано в пресата. Аз дори съм се пробвал, мога да ви го дам и на вас като народен представител, да го внесете като питане в Народното събрание. Има жалба срещу ЧСИ-то и срещу банката в инспектората на Министерство на правосъдието и резултат няма никакъв. Просто. Значи, тук става въпрос за една мафиотска структура, която е свързана с банките и частните съдебни изпълнители, която много ефективно работи върху това да бъдат ограбвани българските граждани. Тук сте прав, господин Съдев. Питам ви обаче, понеже вие бяхте жив, пряк участник заедно с мене, видяхте какви нерви изхъбихме, ако си спомняте. Видяхте, да, че успяхме на първо четене да прокараме си с това пълно, беше невероятен, пълна подкрепа невероятен парадокс. На пълно, първо четене мина сте с пълна подкрепа, на второ четене мина с... т.е. го отхвърлиха с мнозинство. На второ четене не с мнозинство, искам да бъда абсолютно точен, с гласовете на АБВ беше отхвърлен този, да, законопроект. Но... И с бездейното неучастие на голяма част от БСП беше помогнато да бъде отворен този законопроект. Те може би, мисля, че някои от тях гласуваха въздържали си, което не, беше... Не, просто така тихо мълком излезнаха от залата и естествено ние увиснахме и не достигнаха... И между другото, тогава, доколкото си спомням, ГЕРБ така много елегантно вкараха една точка допълнителна, която практически отменяше текстовете, така че имах усещането, че някои народни представители дори не можаха да схванат какво направо, точно се случва. Отхвърлиха да. Текста, който беше единодушно прият на първо четене. В този аспект искам да кажа, в потвърждение на това искам да кажа още някои факти за потвърждение на моята теза, че банките са над държавата и над закона. Значи ние виждаме, че когато един гражданин и длъжник, той е изцяло в ръцете на банката и тя може да си прави каквото иска. Нека да видим, когато обаче един гражданин си е вложил парите в банката, какъвто е случая с КТБ. Ето, видяхме, че една банка може безпрепятствено да краде спестяванията на гражданите и никой не може да се противопостави срещу това. И в този случай влиза закона за гарантиране на влоговете. Да, държавата гарантира влоговете, а банкера... Не държавата. Фонда за гарантиране на влоговете, който фонда казва, обаче, не му достигат когато средства. Няма пари фондата, той ги взима от държавата. Аз ще ви кажа, от формата, че примерно, на заем, който може и да не ги върне. А, не, но за какво върне, става въпрос? Става въпрос, че преди 7-8 години за подобна кражба от банките, така наречените необезпечени кредити, които не се връщат, се търсеше наказателна отговорност както от банкера, който ги е дал, така и от човека, до който ги е взял. До 2002 година. До 2002. Тогава по предложение на Иван Искров тези текстове отпаднаха. Сега аз много често съм задавал въпроси на депутати. Добре, защо не върнете в момента? Имаме случая прецедента КТБ. Вече минаха година и половина от тогава. Видя се, че една банка лесно може да бъде ограбена от собственика. И, между другото, това има едно твърдение на един известен банкер, който беше казал, че най-лесният начин да ограбиш една банка е да и станеш собственик. Защото тогава вече ти разполагаш с един неограничен ресурс, обществени средства. Може би за това трябва да се увеличи контрола върху банките, законодателството да стане много по-рестриктивно. Защото един банкер, който е вложил малък капитал в собствената си банка, разполага с голям обществен ресурс. Ето ние виждаме банкера Цветан Василев, който е вложил няколко милиона, които са пак кредитни пари в неговата банка, как успя да похарчи няколко милиарда, 4-5 милиарда на гражданите, да ги разпилее както си желая. Аз съм убеден, че банкера Цветан Василев ги е похарчил тези пари, но това е един много по-дълбок... Това е, значи, може би сте прави, не е той, но хора, които са стояли зад него, отстрани до него и така нататък, но въпросът е, че този грабеж в банковата система не се намери законодателна сила, която да прояви инициатива и да го спре. Ми как да го спреми? Да върне тези текстове в наказателния кодекс, да не могат банките безпрепятствено да раздават необезпечени кредити, защото най-добрата форма за грабеж са големите необезпечени кредити. Аз давам на господина, който няма нищо. 2 милиона той ги похарчва някъде и после няма как да взема нищо от него. Защото той няма нищо, парите отдавна ги няма. Да, той може да понесе някаква санкция във вид на съдебно решение, което няма да бъде изпълнимо, защото няма какво да му се събере. За съжаление, не може да бъде вкаран в затвора, тъй като това не е престъпление, нали, това е нарушение на практика и така нататък. Още повече, аз съм говорил с юристи, те казват, да, има общи текстове, ще ги съдиме по създаване на документ с неверно съдържание, облагодетелстване на трето лице или лично облагодетелстване и така нататък. Колеги, банкерът Цветан Василев, когато си отиде, вероятно с него се втише и огромна част от тези документи, които показват къде и как са похарчени тези пари. За да може съдебната система по общия ред да докаже, че има престъпление, тя трябва да разполага с доказателства с документи. А когато ние направим един такъв текст в наказателния кодекс, той вменява презумпция за виновност на този, който не е върнал парите, и той в негова е грижата да докаже, че не, той не ги е злоупотребил с тези пари, не ги е откраднал, той ги е похарчил в резултат на фалирала фирмата, в резултат на лоши бизнес среда или неуспешен бизнес операция и така нататък. Само пропускате, господин Съев, няколко
важни, но съществени подробности. Така. Че на първо място банката КТБ, ако не сте забравил, през онзи юнски ден на 2014 година, беше така успешно атакувана от силите на българската прокуратура, която създаде, за огромно съжаление, идеалното условие за създаване на хаос, а при банковата дейност хаоса и създаване на информация, че банката не може да плаща, много бързо я довежда в състояние на неплатежоспособност. Тоест, в липса на достатъчно свободни средства за обслужване на вземанията на своите клиенти. Поради една проста причина, господин Боев е биш банкер, той знае, че парите носят пари, когато са в движение. Само, че тези пари се вкарват в активи, в инвестиции и те не могат да се обърнат от материален актив, т.е. машина, сграда или каквото и да е било друго, за 24 часа отново в парични средства, което се нарича ликвидност по най-простия и платежоспособност. Така че не давайте много така примера КТБ в този случай, защото не цялата истина я знаят хората, за огромно съжаление, тъй като аз изрично, като участник в комисията, която разследваше проблемите в КТБ, съм настоявал и съм държал всички заседания на тази комисия да бъдат публични, защото сте прав, че хората трябваше да знаят какво са. Истината каква е. За огромно съжаление обаче, освен депутатите от Патриотичния фронт, всички останали депутати чинно дигнаха ръчичка да бъдат засекретени тези заседания, т.е. да не се знае, след това е много лесно да се разказват легенди и така нататък, защото пределно ви е ясно, че има банков надзор, че има комисия за финансов надзор, че има комисия за контрол, за надзор върху регистрираните одитори и така нататък, и така нататък. Много е сложна материята, но по-тъжното е другото, че когато се бръкна в джоба на хората, тогава си спомняте какви протести и какво чудо настана. Спомняте ли си? Да, имаше протести, но... А всъщност, когато през малките населени места, през общините, се бърка много повече в джоба на хората, нещо повече, гонят се децата на хората, защото имаме практически вече над 2 милиона български граждани, които са напуснали България и са отишли някъде по далечни чужди места да търсят своето препитание. И сега искам да ви покажа един такъв неприятен пример, който сме показвали не един и два пъти, но за съжаление той вече се превръща като обичайна гледка в България. Колеги, нека да пуснем втори репортаж. Училището буквално се разпада. Полът е изгнил почти напълно. Мазилка и покрив са в много окаяно състояние. Вижда се, че постройката не е поддържана може би от преди 30 години. Според информация от местните хора, самото училище е работило за последно през 1985 година. Тогава в него е имало останали само петима ученици, след което е взето решение да бъде затворено. Така от тогава спрямо него не се полагат никакви грижи. В това училище повече от 30 години учебен процес няма. Тук на времето десетки деца са се учили на четмо и писмо, както са казвали поетите. Училището обаче се превърна в символ на това, което се случва в българско село в последните 3 десетилетия. Самото село Горска поляна през годините е достигло до 900 жители. Сега в него живеят 60 души по последните справки. И това село е жертва на тежката демографска и икономическа криза в страната в последните 27 години. И така, виждате, господа, какво се случва, обезлюдяване. Едно българско училище практически. Между другото, дали мога да ви разкажа един интересен случай? Аз много често като пътувам с кола, когато съм сам, взимам хора на стоп и веднъж пътувайки. А не дейте, взимайте да не си докарате някаква беля. Не, аз също съм пътувал като млад и сега понякога. Бяха пътувам... други времена. Да, бяха други, не съм имал никога проблеми с стопаджи. Да не се превърнете в трафикант на хора. Да, има и такава опасност. Затова ви давам този съвет. Значи, веднъж пътувайки от Бургас за Банско, минавах през Юндола и малко преди Юндола виждам един възрастен мъж с една жена на
на спирката и аз спрях да ги взема, пътувайки. Това към... е село Света Петка, да бъдем. Не, по-точно. Не, Света, едно село точно непосредствено преди Юндола, не преди мога да се сетя по Машко село. Преди Юндола има село, казва се Света Петка, тъй да, като съм от този да... край от Велинград и го познавам като пете си пръстът. Така... Спрях, взех възрастния господин и тръгвам надолу да пътувам. Оказа се, че жена му го изпращала на работа и си говорим с него. Той казва, аз съм тук от селото. Отивам на работа в Белица, 300 лева взимам като заварчик, работа от понеделник до петък и така нататък. И питам, как сте във вашето село, колко хора сте, има ли работа? И той казва, ние сме около 150 човека, трима човека сме на работа, аз съм с най-голямата заплата. И казвам, как 300 лева голяма заплата? А, ви казвам, с най-голямата заплата, другия един има взимал 150, другия 120. Добре, викам, как и се държате да се изхрамвате, да живеете в това село? Ами викам, магазинчето. Какво магазинче ми имам? Крава, от нея мляко, сирените. И като се разговорихме, се оказа, че те живеят в изключителна нищета. Няма никаква работа в региона. По-надолу го оставих, взех един друг, той пак започна да ми обяснява. И аз разбрах една ужасяваща истина, че в Родопите... Първо, че селата изключително никакъв поминък няма, освен малкото земеделие, селско стопанство за лични нужди, което упражняват там и някакви други неща. Хората нямат необходимите доходи, живеят в невероятна оскъдица и мизерия. И държавата, за съжаление, не прави нищо, тя не прави нищо като цяло за целия български регион, но специално за този регион, в който е пълно с помаци и с турци, нещата са. Там турци няма в този регион. Този регион няма турци. Говоря за други части на България, в които има, но изключително занемарена е държавата. И ако аз изпитах така едно много притеснително чувство. Казвам, добре, да е малко утре дойде тук един турски бизнесмен, направи някакъв поминък и така нататък. И утре им кажа, добре, бе, вижте, българите не искат да се грижат за вас, макар че вие турски не знаете. Верно, мухамедани сте, проповядвате исляма, но говорите само български език, но ще ви предложим да дойдете в нашата турска държава, тя ще се погрижи, ще ви създаде поминък, работни места, ще ви дава по-големи пенсии. И вие знаете ли, ние сме изпаднали до такова състояние, че ни цели региони на България утре могат да се превърнат във второ Косово или втора Босна и така нататък, благодарение на икономическия подход, който имаме към тях. Затова, че ние сме ги изоставили в тотална нищета. Тук мога да се съглася с вас, тъй като аз го познавам този район, за който говорите като пете си пръста. Правил съм не едно и две предавания. Там абсолютен монополист е ДПС. Сега вероятно ще се намеси и протурската партия ДОСТ. Но забележете, вие сам казвате, тези хора живеят в абсолютна нищета. Между другото, аз съм правил предаване, което е настръхвало косата на хората, защото там, ако някой надигне глава, му се случват страшни неща. Включително показвал съм случай на рязане на уши, на човек дръзнал да се противопостави срещу тази тирания определено. И същите тези хора винаги гласуват за ДПС. Ами защо? Винаги. Тези, които ги тиранизират, тези, които ги докарват до това място, до това положение, добре, накрая се оказва, че те са най-хубавите и най... Вие виждали ли сте друг политик от друга политическа сила, който да отиде там? Аз съм ходил. А вие може би да, аз съм ходил много пъти. Дай Боже повече много да ходите. Много пъти съм ходил, снимал съм, интервюирал съм. Казвам ви, не едно и две предавания съм направил. И много хора, и даже и ги познавам, нали? Защото, пак казвам, района го познавам. Това са великолепни, изключително трудолюбиви хора. Изключително. Да, техният поминък е изключително свързан с отглеждане на картофи. Ако имат една-две животинки, кравички, да изкарат нещо, да отидат да продадат извара, кашкавалче, масло, но те вече и това не могат да направят, защото ги гонат като империалисти да не продават и тази своя продукция. Да, споделиха ми, че изкупят и бране на горски плодове, бурвинки, малини, гъби. Това е поминъка на тези хора. Спомена ми, че му изкупували цената на млякото на 4 стотинки, а по някакъв път и на 20. Само, че тази картина, която ви описахте за тези хора, аз сега ще ви я пренеса същата картина в по-големи населени места, тъй като няколко месеца на мене непрекъснато ми се оплакват хора, които ми разказват как работят по 15-16 часа на ден, без почивни дни, някаква невероятна експлоатация. И никой не извършва никакви проверки. Подадох въпрос преди 2 седмици, сега ме информираха тук преди 2-3 дена, че следствие на моя въпрос са започнали масови проверки за така наречения недеклариран труд.
Тоест, укриване на невнесени осигуровки, тотална експлоатация. Ще очаквам какъв ще бъде отговор на моя въпрос. Но ето ви един пример на изпиване на жизнените сили на българския народ. Той човека в общи линии от сутрин до вечер е каталясал, вечерта се прибира, нит мога си види семейството, децата, гледа да легне да спи, защото на другия ден трябва да стане рано в 5 часа. Да ви питам, случайно не става ли въпрос за чужди инвеститори? Не, не става. За български? Абсолютно български фирми на 100%. Лошото, че хората ги е страх да напишат в писмен вид сигнал, да посочат фирмата, да посочат собственица. Те не са един и двама. Говориме за масова практика в цяла България в определен вид бранш, който аз съм посочил в своя въпрос. Вероятно текстилна промишленост. Не. Не е ли текстилна? Не. Не е текстилна, но пак ви казвам, изключително български собственици. Което е такава експлоатация, нямате си на представа. И тук вече е ролята на изпълнителната власт. Защото ние като народни представители питаме, настояваме, но аз ще ви дам пример, че например, министър на труда и социалната политика повече от 3 месеца отказва да предостави информация на народните представители от Комисията на труда и социалната политика, която официално му е възложена да бъде извършена тази дейност, анализ за положителни и отрицателни тенденции. Ами, господин Байрактаров... Кажете ми, ето давам ви пример. Ми конкретно вие сам си отговорихте на въпроса, който повдигнахте. Колеги, изпишете и телефоните, междувременно, да междувременно, вие преди известно време, почти в началото на предаването, зададохте един въпрос. Добре, защо при нас никой не иска да идва да му помагаме? Имате предвид Патриотичния фронт. Патриотичния фронт, да. Ами, вижте, вие сте партия, която не сте в системата и затова ви е трудно, и затова и се вижте извън системна партия, извън тази система, която са изградили. БСП, СДС, ГЕРБ, ДПС и така нататък. Така система, която... системни политически сили. Системни политически сили, които са се сраснали с местна власт, там в централна местните структури, власт. Централна, местна власт, икономически структури и така нататък. И всички, добре, които са, които са около тях, са облагодетелствани. Само че аз задам един простичък въпрос. Кажете ми, абе, този наш български народ не се ли научи вече да различава системните от несистемните? Тоест тези, които се опитват да правят нещо в полза на него, на българския народ и на българската държава, и тези, които 26-27 години го сурвакат, грабят го, смъкнаха му 3 кожи. Ето на този въпрос аз не мога да си отговоря. Ами, за съжаление, изборите показват, че за българския народ сега верно, че има манипулиран вод, верно, че вероятно има купен или подменен вод, но независимо от това, факт е факт. Има една голяма част от изборните резултати не могат да бъдат фалшифицирани и ако действително българския народ намери верния път, няма... Нека да включим и зрителите. Няма добър причина вечер. Системата да не се разпадне. Слушам ви, госпожо. Каза, че много е прави са и двамата ваши гости това, което говорят в момента за България, за българския народ в какво тежко положение. Наистина, вие сам си отговаряте на въпроса, който си задавате. Защо мълчат хората? Защо мълчат мюсюлманите, които са почти под турско робство там в техните райони? Затова, защото те, за да ги приемат там в завод Шишеджан, нали, те трябва да знаят турски. А какво е това? Какво е това нещо? Плащат им ниски заплати и на българи, и на турци. И какво сега става? ГЕРБ не се грижи за целия народ. И народа, както тези нашите, както и българите, така и мюсюлманите, просто ги е страх и затова гласуват за неправилните хора. Затова, защото и тия 100 лева, които им дават, не ми звучи много убедително, уважаема госпожо. Те няма да им ги дадат. Разбирам ви, но не ми звучите убедително, че това е причината. Тоест, вие ми казвате в момента, че този, който те мачка, този, който те прави живота да ти е по-труден, ти затова гласуваш за него. Някак си не мога да го приема. Така излиза. Да, така излиза, но аз не мога да си го обясня. Ще стане по-лошо. Добре, разбрах ви. Благодаря ви за вашето включване. Добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров. Слушам ви, откъде се обаждате? Саш,
Николов съм. Здравейте, господин Николов. Отдавна не сте се включвали. Откъде се обаждате в момента? Между Тулуза и Бордо съм. Тулуза и Бордо. Привет на вашите уважаеми гости. Слушам ви. Малките населени места, то не е отскоро точно с който се упражнява върху жителите. Било то от общинска управа, там районен съд, всичко е шуробаджанащина и аз водих доста години дела с съдебни дела с известен бургаски адвокат преди години и той си казваше, знаеш ли как се води съдебно дело и как се отварят архиви в окръжи като Монтана и Видин и не знам си какви там още. Той въобще никакво допускане. И вие сам си го казвате, ами как се допускат журналисти и открито заседание на общински съвет или на парламента да е открито всичко това пред обществеността. В парламента всички журналисти имат свободен достъп, стоят една гвардия там от стотина души почти журналисти, всичко отразяват. Има друг е въпроса, как го отразявате? Да. Поне в парламента имат пълна свобода. Но в общинските съвети... Защо, например, в нашите общински съвети, в на по-ниско ниво парламентите, които са в окръжните центрове или в общинските центрове, там не се допуска. Но ето журналистите не се допускат от пазачите за интервю или да влезеш вътре. Ничи аз преди 20 дни чух за първи път гласа на този заместник кмет на Бургас, бившия, който беше на Димитър Николов, който е в парламента сега. И вие, все пак сте го чули. Колега. Все пак сте го чули. Как така? Той постоянно бягаше и от вашата камера, и от вашия микрофон. Постоянно. И за първи път сега му чул гласа преди 20 дни, когато стана въпрос за какъв кандидат за президент ще има от тяхната партия за първи път. Ето човек какво ще ми кандидатства за вице-президент ли? Или неговия бивш колега Димитър Николов ще го сложат за президент ли? Не знам. Ако според вас ги слагат, много по-лошо би трябвало да си правим изводи в по-лоша посока. Защото ако ги слагат и за президенти, вече е лоша работа. Условия на работа и в оръжение бизнес, и къде ли не още и те инциденти стават, защото не се допуска никакъв контрол. Когато... Уважаеми господин Николов... Уважаеми господин Николов, когато се борихме точно срещу тези неща за този уражен бизнес, по-точно за утилизация на стари боеприпаси и така нататък, се оказа, че народът е решил да сме една шепа гласове, които обаче според законите на демокрацията не са достатъчно, за да бъдат мнозинство и да отсъдат закон такъв, който да е в полза на хората и в тяхната безопасност. Така че пак стигаме до онази зла истина. Но имам чувство, че им гледат, хем и нищо не разбират, когато отидат да гласуват пък. Пожелавам ви лета вечер. Интересен извод. Господин Николов, човек, който в общи линии пътува из Европа. Така, добър вечер. Добър вечер. Ало? Слушам ви. Добър вечер, господин Байрактаров. Откъде се обаждате, ако не е тайна? От Варна звъня, от Варна. Варна, заповядайте. Как е Варна? Варна голям дъжд днеска. Защо? Еми дъжд, природа. Няма как да го спрете. Дано да няма някакви по-лоши последици, ако е наистина голям дъжда, както казвате. Но... Ами много голям. Слушаме ви по темата. Днеска валя много. По темата ви слушаме. Ами вижте, аз искам да ви питам конкретно. Значи, вие 2 години вече сте във властта и ми кажете за 2 години с какво вие подобрихте положението на българския народ, най-общо казано. Аз лично?
не е вие, вашата партия. Но аз ще ви отговоря преди ви да ми отговорите. Сега вие въпрос ли ми задавате или си задавате риторичен въпрос, не, на който ви... Не, аз не задавам въпрос, но знам вашия отговор. Не, не го знаете. Добре, кажете ми, с какво ви подобрихте положението на българския народ? Мога ли сега да отговоря? Да. Благодаря ви, че ми дадохте думата, въпреки че в това предаване думата е давам аз, но имаме уважение към зрителите. Първо, за две години ние не сме били нито един ден в изпълнителната власт. Това е нещо много важно, което е добре да бъдем коректни, когато задаваме въпросите. Единственото наше положение е положение на народни представители. Какво сме успяли да направим ние за тези две години? На първо място, нещо, с което се гордея и аз, и моите колеги, е, че ние влезнахме с предизборно обещание, че няма да допуснем увеличаване цената на ток. Вече почти две години цената на тока в България не само, че не е увеличена, а точно обратното. Даже е понижена. Първото нещо, което успяхме да направим. Тук искам да отворя скоба, уважаеми зрители от Варна, че беше подготвено решение в края на 2014 година, октомври-ноември месец, цената да бъде увеличена на тока с около 25-30%, което, повярвайте ми, щеше доста така сериозно да се отрази на джобовете и на бюджета на всички нас, на всички български граждани. Второ нещо, което успяхме да направим. Успяхме с неимоверни усилия и с за радост с разбиране да прокараме спешно законопроект, в който да започне изграждането на защитното съоръжение по южната граница. За радост, до края на годината то трябва да бъде напълно завършено. И за още по-голяма радост, спаси България от един невероятен бежински наплив, който, ако се беше осъществил, сега не знам за какво щяхме да си говорим с вас. Тъй като един наплив от 100-150 хиляди души бежанци срива напълно всички системи в България. Система на здравеопазване, социалните системи и така нататък, да не ги изреждам. Мога да ви говоря поне още час и половина какво сме направили, но мисля, че дори акцента на тези две важни неща е изключително важно. И третото, да, най-важно нещо. Да. Най-важно нещо. За две години успяхме да върнем националния манталитет, националното достоинство на българския народ, защото допреди две години запускане на химна в зала на Общински съвет извеждаха с белезници. А сега хората спокойно отчитат и патриотичният дух е все по-висок и все по-висок, което считам, че е наша заслуга на Патриотичния фронт. Благодаря ви за вниманието. Ще дам възможност на други зрители. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Изключете си звука на телевизора, ако обичате. Изключих го. Откъде се обаждате? Обаждам се от община Силистра. Да, слушам ви. Изключете звука на телевизора си, за да не се получава микрофония. Добре. От община Силистра се обаждам. Слушам ви, госпожа. От едно село. Говорим за данъците. Аз живея в този село. В съседното село има къща на родителите. Да. Ето 9 години никой не е стъпал там. А плащам данък смет. Данък сгради съм съгласен да плащам. Плащате такса смет. Отде на къде ще плащам, като не съм... Чуйте ме. Чувам. Значи не плащате данък смет, а плащате такса смет. Разликата е голяма, но няма значение. Това, което трябва да направите, е да пуснете уведомително писмо до съответната община, че в къщата не живее никой, че няма изхвърляне на смет от този дом, за да бъде спряно удържането ви на такса смет. Разбрахте ли ме? Да. Писмено трябва да уведомите. Ежегодно се пуска декларация. И това нещо се пуска всяка година предварително, защото ако не пуснете, никой не може да знае вие ходите ли, не ходите ли, живее ли, не живее ли там някой. Също нещо може да го пуснете и съответно и до селския кмет, който също има задължение да го предвижи. Освен всичко, нали, ако имате желание, селския кмет може дори да
даде заявка за прекратяване и на електрозахранването за вашия дом, за да, с цел безопасност. Но няма електрозахранване, още, няма вода. Значи имате още повече мотиви, но го направете, защото като не го направите, ще продължи съответната общинска администрация да ви начислява такса смет. Разбрахте ли ме? Да, разбрах. Благодаря много. И аз ви благодаря и се радвам, че все пак ви дадохме и съвет тази вечер, за да не плащате тази такса смет, която вероятно не е кой знае колко висока, но пък защо трябва да плаща, след като не изходи. Не е висока, данъка 5 лева, таксата смет 15. Така ли? Не е висока. Бре, че какво е тази село с 15 лева такса смет? Ами така е. Направо ме изумихте, но така е. Добре. Чувате, господин Съев, така висока активност има в предаването. Различни мнения на хората. За съжаление, гражданите, които се оплакват от такса смет, са абсолютно прави. Аз лично като гражданин и като човек, който се занимава с бизнес, също страда много от тази такса смет. За съжаление, в закона е казано, че таксата смет трябва да се събира съобразно количеството на изхвърлени отпадъци. Това почти никъде в общините не се случва. Тук само трябва да допълним, че това се определя и се решава от общинските съвети. На местна почва. Да, да. Много е важно. Аз ще ви дам, например, един такъв парадокс, че примерно аз съм собственик, фирмата, с която управлявам, една от фирмите, която управляваме, собственик на няколко обекта в град Приморско, които не функционират. Това са едни апартаменти на Тапа, които нямат експлоатация, няма вода, няма ток. Пускам всяка година декларация до общината, че обектите не се експлоатират. Съответно с тарифните номера на партидите на тока и на водата да проверят, че действително няма консумация по тези апартаменти и плащам за тези апартаменти една такса от порядъка на 10 000 лева след приспадане на... Значи, когато пуснете такава декларация, те не ви приспадат цялата такса смет, а само частта, която е за сметосъбиране, останалата, която е и за сметоизвозване. Иначе останалата част, която е за поддържане на депа и за почистване на пътната мрежа, вие оставате длъжник да я плащате. Но въпросът е, че се оказа, че таксата, която плащам аз като физическо лице, независимо, че съм пуснал тази декларация, два пъти по-голяма, отколкото ако плаща едно физическо лице, което реално експлоатира обектите и изхвърли отпадъци. Аз не изхвърлям абсолютно нищо. Тези теми за тази несправедливост. Подобно отношение има и към друг наш обект, който също се намира в друг регион, няма да казвам къде и така нататък. Просто не знае защо, но както българското правителство, така и общинските администрации считат, че когато някой се занимава с бизнес, трябва да му се дарят 10 кожи. А за съжаление, българският бизнес е в състояние на агония и всеки опит за всяка следваща кожа да му бъде съдрана, води до това, че този бизнес постепенно умира, затварят се предприятия. Аз ще ви кажа, аз когато слушам Бойко Борисов, който обяснява, че в България няма производство и затова сме били зле, направо започва да се смея от умиление, защото причината да няма в България производство е, че няма потребление. Значи аз до преди години бяхме с колеги производители на една продукция, няма да казвам каква. Имахме 40 човека работници, произвеждахме 10 000 тона продукция. Постепенно пазара започна свиене, ние намаляхме продукцията, работниците на 20, на 10, на 5, на 4. Накрая закрихме производството и продавахме машините. В резултат не на това, че нямаме желание да произвеждаме, а защото пазара до такава степен се сви, конкуренцията до такава степен се ожесточи, че стана безмислено да се произвежда и подава подобна продукция. В подобно състояние са десетки и стотици български производители, аз познавам, които закриха производствата си, не поради друга причина, защото няма потребление. Значи, идеята е, че първичното в пазара не е производството, първичното е потребление. Когато се появи потребление на един продукт, естествено се намери кой да го произвежда, да го продава, това ще създаде работни места и така нататък. И тук е ролята на държавата в ситуацията, в която се намираме, която трябва да направи драстична промяна в икономическата си политика, за да може да стимулира точно това потребление и оттам да тръгне цикъла на обратно. Все пак не забравяйте, че логиката на свободния бизнес и на свободната инициатива се диктува от едни други икономически закони, които гласат, че колкото по-малка намесата на държавата, толкова по-добре. Така че само допълвам, голямата намеса на държавата по-често спъва бизнеса, отколкото да го подпомага. Нека чуем последен зрител. Да. Добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров. Слушам ви. Бързичко, че времето не стича. Добре, добре. Сега да е едно късичко от мен, специално за теб. Нито раздуй байрака на свободата, повежи народа и спави го от тази пуста Орисия, да спари си и не мутия. Добре. Добре, всичко може да стане само с обща подкрепа. Благодаря ви за вашето включване. Вие бяхте и последен зрител.
Вижте, аз не робувам на някакви, господин Съдъв, на някакви такива догми, теории, неолиберализъм. Това е неолиберални икономически догми. Вижте, за ролята на държавата. Аз диктувам, все пак съм икономист. Считам, че съм достатъчно подготвен като икономист и така робувам на практическия си опит и на теоретическата си подготовка, която имам. Така че, нали, можем много да спориме на тази тема, но едва ли ще стигнем до някакъв общ край, но това, с което съм съгласен с вас, е, че държавата трябва все пак да създаде среда. Среда, която аз това имам предвид. Условия, които са различни от сегашните. Аз нямам предвид конкретно държавата. Но да, от друга да се гледна точка, ако погледнете официалните данни, ще видите, че така безработицата е спаднала до 8%. Въпреки, че аз отправих много сериозна критика към госпожа министърката, че този спад от безработицата е следствие не на някаква дейност на изпълнителната власт, а чисто по геополитически и независещи от нас причини. Значи аз първо бях много озадачен от тази статистика. Не се озадачайте, вярно е. Да, може мога и да ви дам точни данни. Нали? Аз бях озадачен и от статистиката, че средната заплата била достигнал 1500 лева и аз се оказа, че от стотината човека, които познавам, почти никой може не взима над средната. Може би в някои. Не, имаше едно изказване на господин Борисов, който говореше за такава средна заплата. Аз не знам на каква база и как се. Например, в IT сектора мога да ви гарантирам, че сигурно е много така, сигурно е така. Там работят не чак толкова с много хора. След това тук говорим за официалната безработица. Колко е скритата общата част на безработицата, защото има много хора, които са завършили образование, не са се регистрирали като безработни. Така е. И така нататък. Според мен безработицата е около 50%, поне някои специалисти. Колко? Около 50% са, че достига 40%. Това легенди ли са? Абсолютно. Не, аз съм слушал от хора от КНСБ това. Хора от КНСБ няма как да ви го кажат това нещо. Ако ви го кажат, просто или са много зле с материята, но мога така по прогнозни стойности да ви кажа, че така реалната безработица към този момент в България е някъде около 13,5% до 15%. Това е реалната безработица. Това мога да ви го кажа. От друга гледна точка е, че една голяма част от хората пък просто напускат България, което е по-страшното и по-тъжното. Ама това е защото условията на живот тук не позволяват да. Не, много са причините, но може би ще направим някой ден предаване. Една от първите причини, за огромно съжаление, е изключително ниската квалификация, която на хора, на работна сила, която остава. Мога да ви кажа, че официалните данни на трайно безработните са около 124 000 души. Познайте от коя група са тези 124 000 души, едно маргинално общество, да, ниско образовано, което, повярвайте ми, то няма как да го вземете на работа, няма за какво да го вземете. Не, действително в момента има сериозен недостиг на квалифицирана работна ръка, но това е резултат на дългосрочна политика, която позволи да изгоним кадърните и можещите хора за България. За огромно съжаление. Сега, не бива това последни да го считаме думи, като причина, това е следствие. Времето. Ами аз благодаря, че ме поканихте в предаването и ще се радвам, ако и друг път ми дадете такава възможност. Особено ако имате желание да разговаряме на икономическа тематика, макроикономическа. Аз там съм представител на едно движение. С огромно удоволствие. Едно движение за пълна заетост и ценова обаче, стабилност. Преди това да се подготвите така добре, като няма информация, няма проблеми като с данни, графики, числа. С графики, схеми, да. Ще се подготвя. Ще ми бъде много приятно. Господин Боев, последни думи. Последни думи. Край на краищата, едно обращение към нашите сънародници, че не бива да бъде все така. От нас зависи дали ще променим живота и ще го направим по-добър, по-справедлив и по-благодатен. Само от нас, от никой друг. Благодаря ви за това участие. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, за високата активност. Виждам, че телефонните линии продължават да звънят. Но, както знаете, всяко предаване има начало и край. С вас ще се видим следващата неделя. А вие останете с програмата на телевизия СКАТ.